двамата нови човека вкараха първите два гола в матча. Това не съм си замислил да ви кажа, че точно те са ги вкарали. Промените, то винаги има промени. Следващия матч има промени. Надявам се тези, които ги пуснат следващия матч, те да вкарат гола. Това в кръга на шегата, като цял отбор се представи така на ниво, смисъл. Това, което исках от тях още от първите минути, да не са лежерни, защото ние обикновено влизаме в матча малко по-лежерно и в един момент ни вкарват гол и почваме тогава вече да играеме. Влезнаха доста така по-сериозно в матча, създадаха най-малко ситуации, вкараха и головете. Просто трябваше да затворим матча по-рано. Трябва да свикнем тия матчове да се затворят по-рано и след това, както видяхте, като стана вече 3-0, то настроението си идва от само себе си. Каквото и да правиш, общо взето ти се получава. Ако го бяхме направили още първите 45 минути, може би цялото второ по време ще бъде така и някаква наслада и зрелище за зрителите. А настроение дава ли по-голямо спокойствие в отбора вече? Еми, давали, когато изиграеш един добър матч, когато се убедиш, че така можеш да играеш и с лекота, нормално е така, имаш по-голяма увереност, но всеки матч си има своята стойност и не бих казал, че едва ли не този матч все още е някакъв критерий така, за нашето развитие. Ние имаме потенциал, аз си преди казах, ние имаме страхотен потенциал в отбора, включвайки и новите състезатели, които за мен не знам защо в България си мисля, че като се вземе едно състезател и вече на втория ден трябва да е като едва ли не е някакъв супер футболист. Просто им трябва време да се интегрират, се опознаят, нов стил на игра, нови изисквания от треньор, нова култура, нова държава, хиляди са новите неща. Но постепенно и те се интегрират и ще дадат още по-голяма стойност на този отбор, а той има наистина висока. В този ред на мисли позитивното може би, че Жоржиньо беше в ЦСКА миналата година и най-бързо се интегрира от другите. Да, така е. При него адаптацията не беше нужна. Все пак той беше известно време в България. Но виждате, че постепенно и Коко, и Битон, и Баджи се интегрират. Просто им трябва време. И ние го знаехме, тъй като малко или много, доста време ги гледахме. Знаехме, че са добри футболисти и знаехме, че ще има такъв преходен период, в който трябва да ги изчакаме. Аз не казвам, че даже още са готови, защото доста добре ги познавам, доста съм ги гледал. Имат все още такъв потенциал да развиват, че надявам се постепенно във времето да го покажат. Ако кажем, че положителните неща в този мач бяха повече, да погледнем нещата, които може би ви притесняват. Това, че създадахте много положения, които пропуснахте с лекота, и това, че дадахте възможност на Валур да направи три чисти голови положения от тези 100%. Имаше три. За мен две, може и трето да съм го изпуснал. Наистина имаше такива ситуации. Това говори, че все още имаме много да работим. Все още много да работим, тъй като наистина ние създадахме двуцифрено число положение, вкарахме само 4 гола. Твърде рано, проблема беше такъв, че твърде рано след 2 на 0 помислихме, че срещата е завършена. Аз съм по времето им казах, че един гол и отбора на противника се връща в матч, тъй като му трябва вече само един гол, а при нас ще пане напрежението. И трябва по-бързо да се умеят, създавайки тези положения и да ги реализират. Наистина, аз си знам, имаме върху какво да работим и ние си работим върху това. Достатъчно дълга ли е резервната скамейка на Лудогорец за този ритъм? Бих казал да. Имам достатъчно опции почти навсякъде, да кажем една-две позиции така ми се губят все още, но като цяло така имам достатъчно футболисти и то на доста добро ниво. Какво знаете за следващия съперник? Нищо, фаталист съм, нарочно не се интересувах от съперник. От утре вече ще знам почти всичко. Благодаря.